От 5 до 23 юли в курортния комплекс Свети Свети Константин и Елена ще се проведе 21-то издание на шахматния фестивал Надеждите на света. Таланти от цял свят ще премерят сили на черно-бялата дъска в надпреварната, организирана от шахматен клуб Веселин Топалов, Варна, както и Българска федерация по шахмат. Всичко за състезанието и развитието на шахмата у нас и следата на Варна, разбира се, ще разговаряме с директора на фестивала, господин Борис Христов, който е вече в студиото. Добро утро, господин Христов. Какво да очакваме от фестивала тази година? 21-во издание, колко участници, от колко държави? Има ли вече яснота? Да, яснота има, но очакваме в последния момент действително да дойдат още. Например, от Израел чакаме 10 деца още да дойдат. От Турция и Азербайджан очакваме също. Но някъде между 60 и 80 деца ще участват традиционно в този турнир. Аз така, понеже съм и бил и в спорта, наистина много български деца и специално шахматисти от Варна са участвали в този турнир, постигали са много сериозни успехи, както каза и господин Христов. Също така състезатели от цял свят има в шахматният фестивал Надеждите на света, който тази година се провежда за 21-ви път. Но да кажем също каква е ролята на Варна? Каква е ролята на Варна в този фестивал? Изобщо за развитието на шахмата у нас? Това е много голям въпрос и много сериозен въпрос. Варна отдавна, именно в това не бива да се забравя, че тук се провежда и турнира все още морско конче. И няма място за разделение. Турнира Надеждите на света може да се каже, че е продължение на този турнир. Не се конкурираме. Те там главно български състезатели, но Надежди на света, както името говори, са за повечето чужди участници. Да. А тук всъщност българските участници ще могат така да свирят часовника с абсолютно, състезатели. Абсолютно е така. Да, и тук трябва да подчертаем, че идват тази година идват от най-авторитетната школа в цял свят, школата на Ботвинник. Идват някъде между 20-25 деца. Наистина много сериозно. Все шампиони, световни шампиони има между тях, че да се надяваме, че и нашите ще свирят. Да. Да припомним обаче отново възрастовите групи. 8, 10, 12 и 14. Ако има достатъчно, ще бъдат отделно момчета, отделно момичета. Ако не, ще бъдат смесено заедно. А как прави се общо класиране накрая или има отделни класирания за момчета и за момичета? Пак повтарям, ако има достатъчно участници, ще има отделно. Ако не, ще бъдат едно. Да. Какви награди са предвидени за призьорите? Наградите са за първо място много хубава купа, второ и трето място, първо, второ и трето място медали. Освен това има и символични парични награди. Защото все пак децата идват тук, сладолед да си купят такива работи. Ще има и паричен стимул за тях. Всъщност, много интересно, наистина, турнира обещава да бъде изключително интересен. Но пак ми се иска да говорим за ролята на Варна в развитието на изобщо на шахмата у нас. Има ли много млади таланти от Варна, които дават сериозна заявка за бляскава кариера? Има, но тук би трябвало да се говори по-далеч и по-сериозно. Това е всичко е на местно ниво, бих казал, и на работата на ентусиасти. Нали, скромно казано, моето участие, Коста Ангелов, той е треньор, Красен Николов, нали, но те със свои сили, свои средства правят което могат. Но държавата я няма. Да, точно това ще я държавата да попитам. Казвате със свои сили и средства. Тук къде е държавата? Българската федерация? Точно това е, да. Българска федерация само казва едно браво, а понякога и забравя да го кажа дори това. Дори и забравя. Тук би трябвало да се чуе ролята на Министерство на народната просвета, на образованието. Трябва сериозно да се помисли. Те сега направиха някакъв проект, но проектът ще отмине и пак какъв ще се върне. Какъв е проектът, да разкажем за него? Проектът е плащат на ръководители да се занимават с група деца. Закупиха шахове, но нито бази има, базите са по училища. А те там нямат. В класна стая, тук шумят, там шумят. Символично се провежда тия часове. И ето една група, идват в клуба, идват.
при нас и да проведе, защото в училище не може просто. Да. А всъщност как става намирането на такива млади таланти и деца? Ходите ли по училищата? Нали, който иска да се занимава с шах от най-ранна възраст? Да, разбира се. Това става главно чрез организиране на турнири. Миналата година започнахме, тази година беше втора. Ние правим традиционните шах в двореца. Това са 7 турнира през годината. Всеки месец, 7 месеца се провежда такъв турнир. И победителите от тях участват в международния турнир Надежда на света. Много е добър подбора, всички са доволни, и деца, родители, всички са доволни, радват се. Да. Тоест, тези турнири дават шанс на тези малки деца да навлязат в шахмата. Всъщност да кажем за турнира сега Надеждата на света, в каква система ще се провеждат? Отново по швейцарската система ли ще бъдат? Да, швейцарска винаги. Това е като тя е естествено, подбира се, още първия кръг се подбират по-добрите, играе с по-добрите, по-слабичките слизат надолу. Тоест всеки срещу всеки? В 9 кръга, да. 9 по швейцарска кръга. Система. Швейцарската то система. Не е всеки срещу всеки, но примерно този, който има една точка, една победа, играе също с съседател, който има една победа. Който е направил равен, играе с равен. Да. За победа колко точки се даваха всъщност? Не, една точка. Една точка. Една точка се да. Половин точка е за реми. За реми. И нула за, да. За нулата. А всъщност ще печелят ли участниците в фестивала и точки за ранглиста някаква? Да, за международната ранглиста на ФИДЕ. Всичко това още предварително се дава заявка, вече дадени са тези заявки и всеки си получава класиране. Да. За международната шахматна класиране. Да. Успоредно с фестивала някакъв друг турнир ще се провежда ли? Като... Провежда се шах на Фишер. Това е за първи път, не бих казал единствено в света. Ние вече, това ще бъде пети турнир. Това е нещо особено и то е по искане на Фишер, на Боби Фишер. Историята е такава, че той се опасяваше, че руснаците, благодарение на тяхната школа, заучават някакви предварителни, някакви правила и затова побеждават. И затова смисъла той казва, няма правила, няма заучаване на дебюти. От тази позиция, от символична позиция, наредена от съдията, се започва матч, да. Започва се турнира. И това ще представлява партията. Този турнир. Това ще е интересно. Ние всъщност. Го провеждаме, за пета година го провеждаме. Всички участници ли в Надеждите на света ще всички вземат участие? Да. Всички желаещи, да. Но това става вече последствие на фестивала, вътре в самия фестивал. Да. Два дни ще бъде той. Хубав е винаги. Ето сега даже идват деца, които само в този турнир ще участват, а не в големия. Само за шах на Фишер. Да. Тук сте ни донесла една така интересна книга, едно интересно четиво. Да. Ако може всъщност и да го покажем на тази камера, да го покажем всъщност. Дайте, аз ще го покажа. Колегата оператор да го... Избрани партии, Веселин Топалов. Разкажете всъщност за това издание. Това издание е поредица от 15 книги, които нашия клуб издаде съвместно с, може би това като реклама ще прозвучи, съвместно с Фондация Америка за България. Ето ги книгите. Това е начални стъпки. Школа 1А, школа 1Б, три степени. Тук са най-красиви шахматни партии, тук са първи стъпки, учебник за начинаещи. Това са победите на Веселин Топалов в световно първенство, когато стана всъщност, шампион. Като заговорихме за Веселин Топалов, какво се случва в момента с него? Участва ли по турнири и така? Какво? Участва. Той участва в турнирите. Безспорно и покрай него мина вихрушката с Българска федерация, но той мисля, че няма никаква вина в това. Вината е в другите. Ръководителите на федерация. Малко ще заговорим всъщност и за това. Има ли обаче шанс отново Веселин Топалов да... Не има шанс някой ден да стигне пак до световния връх и през какъв път трябва да мине за това? Много труден въпрос е това. Има, разбира се, има. Всички играят. Вижте сега, на последната олимпиада, която се проведе, той победи, въпреки че беше някъде в класирането, беше към 15-16 по ЕЛО, да. Победи четирима световни, действащи световни шампиони. Тъй, че за отвеско винаги може да се очаква. Но естествено там борбата е много жестока, много е напрегната и който издържи
нервното напрежение, той успява. Той успява. Да. Казахте, успява. Как успявате да се справите? Ето сега и с организацията на фестивала Надеждата на света. Казвате, трудно ли е, трудно ли е организацията много на подобно мащабно събитие? Да. Много е трудно, защото всичко е... Просто трябва с цяла Европа да поддържаме контакти. Цяла Европа, това са 3-4 месеца. Да. Те заявяват, отказват се, условия искат, специални условия. Ами ние три пъти, това може да не прозвучи добре, три пъти Гранд Хотел не увеличават цените. А това вече, да. Но ето сега тук Българска федерация шахмат също е съорганизатор. Поне там полагат ли усилия федерацията? Не, федерацията не е съорганизатор. Не е съорганизатор? Общината е съорганизатор и общината ни помага много. Община Варна, скромно не е Българска казано, федерация шахмат. Федерацията не. Като заговорихме всъщност и за федерацията, не можем да пропуснем и скандалите, нали, които имаше около името на бившия вече президент Силвио Данилов, който първо беше наказан от ФИДЕ, след това сдаде и поста като президент на федерацията. Вашето мнение за цялата тая ситуация и всичко случило се, все пак със сигурност следите, имате мнение? Разбира се. Еми, целият свят знае това. Има злоупотреби много. Много злоупотреби, с това, че те обявиха, примерно тръгва и пак от нашия, клуб тръгва. Ние организирахме три законни европейски първенства за училищни шахматни отбори. И по, бих казал, по нашия пример, те организираха европейско първенство за жени. Да. Но докато нашите бяха регистрирани в календарите на ФИДЕ и календарите на Европейски шахматен съюз, другите не бяха регистрирани, но те получиха средства от Министерство на спорта. А тези, които са били регистрирани всъщност, не получават средства? Точно така, да. Да. Ето това е истина. Както се нямате работа на новия президент, всъщност има в момента Иван Генов, ако не се лъжа, се казва. Не, това е символично. Е... Той е всъщност временно изпълняващ длъжността. Той е много свесен човек, но не е за шах. Защо според вас? Еми, просто не е шахматист. Не е шахматист. Не, е, може би трябва да е някой, който не са да свързва с шахмат. Не, това е до учредителното събрание сега на новата федерация. Има ли тогава яснота, кой евентуално може би ще застане начало на федерацията? Не, няма яснота. Веселин Топалов, дали някой да не може да... Не, Веселин това не се занимава. Няма такива амбиции поне за сега. Има някакви идеи, но нека да изчакаме това. Може би след като си прекрати вече кариерата, тогава ще... Не. Веско не е за... Не, той е шахматист, не е организатор. Там трябва много нерви, много организационен опит, тъй че... Но след напускането на Силвио Данилов, така тръгна ли по-правилен път федерацията? Вижда ли се, може би, някаква съпина? Трябва да тръгне, не може иначе. Трябва да тръгне. Защото той е съвсем ясно какво е правено и какво не трябва да се прави. Съвсем ясно е. Цял свят го знае и го вижда. Отношението на ФИДЕ към нас, към България? Еми, то се вижда. То се вижда. Ние не сме в ФИДЕ просто. Да. Просто не сме. Ние, за да организираме турнири, трябва да ги организираме под егидата на ФИДЕ, а не като български турнири. Много така патова ситуация, буквално. Абсолютно, абсолютно, да. Все пак, вие сте специалист, толкова много години сте бил в шахмата. Интересно е да кажем, какви качества трябва да притежава един млад състезател? Много млади състезатели наистина има в България, млади шахматисти, но какви качества наистина трябва да притежава, да, за да достигне до висотите на този спорт? Много, много труден и много сложен въпрос. Най-напред трябва да има характер. Най-напред характер, нервна система и огромно желание. Огромно. Защото при нас идват, ето в клуба, примерно, идват 20 деца идват през седмицата, но от тях едно-две излезат или няма да излезат. Да. Ето това е. Трябва да има характер, огромно желание за работа и добри специалисти. Добри специалисти, които добри да работят специалисти, да работят, търпеливи, да работят с тези деца и да... И да имат късмет. Можете обаче, както казвате, специалистите със собствени средства трябва да се оправят. Да. За да могат децата да... А когато се организират, когато отиват децата на състезание, отново средствата се поемат от клуба? От родителите. От родителите. Клуба няма такива средства. А иначе колко състезатели от клуба сега ще участват в фестивала? Може би към 10 на деца. 10 на деца. Да, от клуба.
Вашите очаквания какви са от тях? Би трябвало една-две възрастови групи да вземем купите. Да. Аз ви го пожелавам наистина и дано така, да. Светлината в тунела за българския шахмат да се приближава все повече и да се излезе от този тунел. Ще бъде. Не е възможно това, което беше последните 2-3 години да продължава. Не е възможно. Просто... Както казвате, трябва да се тръгне по друг път, за да може да се излезе от този тунел. Благодаря ви за гостуването и ви желая успех, господин Христов. Отново припомням, от 5 до 23 юли курортния комплекс Свети Константин и Елена, 21-во издание на шахматния фестивал Надеждите на света. Както български състезатели, така и състезатели от цял свят ще вземат участие в надпреварата.